Уважаеми зрители, нашето предаване Студио 18 продължава и сега ще си поговорим за личните финанси, особено в момент като сегашния. Реално, сигурен съм, че тази година предколедното настроение е по-особено. Със сигурност поведението ни на пазара би трябвало да бъде доста по-сдържано, но дали това е така и можем ли да направим реална преценка за ситуацията и да харчим според това, което можем, както и можем ли да печелим допълнително. За всичко това ще си говорим с моя гост, благодарение на така виртуалните технологии, отново в студиото, Стойне Василев от Smart Money. Добър вечер! Добър вечер! Господин Василев, да започнем от там. Съвсем наскоро, може би преди около две седмици, излезна едно проучване на Евростат, в което се говореше за това колко от нашите приходи ще бъдат заделени за празниците. И българите се оказа, че отново сме на първо място и то с процент от порядъка на 25. Не така стои въпроса с по-развитите държави, където чисто консервативното им поведение в финансите личи ясно и те ще заделят в пъти по-малко пари от нас. Сега на първо място да не забравяме, че нашите доходи са много по-ниски от доходите на западноевропейците, дори на хората в Централна Европа. Така че като относителна сума дори при нас да е повече, като пари това със сигурност ще е по-малко. Да не забравяме, че ние традиционно обичаме да посрещаме коледните и новогодишните празници така на богата трапеза, да купуваме подаръци за не само за децата, да си разменяме на близки, приятели и роднини. Така че според мен това е нормално, въпреки че тази година имаше доста трудности, много хора останаха без работа или с намалени заплати, без бонуси. Това е дори от чисто психологическа гледна точка един момент, в който да покажем, че нали, нещата не са толкова зле, че ще се оправим, че нали, тези празници да ни дадат някаква малка надежда. И това е нормално според мен. Но това посрещане трябва да е съобразено според нашите финансови възможности. Ако говорим като пари, има много изследвания, които показват, че за миналите години между 300 и 400 лева е давал всеки човек за посрещане на празниците и за подаръци. Тази година изследванията, които аз съм гледал, също се движат в такъв диапазон. Най-много хора между 250 и 400 лева ще отделят за посрещането и за подаръци. Преди да го направим обаче, според мен е добре да си направим сметката, т.е. да видим дали ще имаме възможност след това да си платим най-малкото битовите сметки, наем, кредити, които идват сега през декември или след това през януари и тогава да помислим как да посрещам празниците и да го направим по възможно най-разумния начин, за да нямаме финансови проблеми след това. Казахте, че обичайно заделяме една сума, само че още по-обичайно е след като похарчим тези пари за празниците през януари, буквално да не можем да свържем двата края. Това е масово явление. Абсолютно и аз това, което наблюдаваме по същия начин, има нещо, че малко се изхвърляме нали, в това празнуване, без да мислим за последствията и какво ще се случи след това. Януари наистина е един от най-тежките месеци. И по една друга причина, защото взимаме заплати обикновено преди Коледа и тогава имаме месеци, една седмица или месеци, две седмици с същата сума да покрием всички наши разходи. И се оказва, че януари, особено края на януари е наистина един много тежък период от време за много наши сънародници. Тогава се стига или до теглянето на кредити, на бързи кредити, онлайн кредити, или взимане на заем от приятели. И това се повтаря година след година. Тоест, ние не си вземаме уроците и не променяме нещо. И според мен това ще се повтори и тази година, но все пак зрителите, които ни гледат, ако помислят по тази тема и това, което се е случило през последните години, не се повтори, за мен това ще е наистина един успех. Но тази Коледа идва в определено по-необичайна обстановка. Неспокойството, дори да кажем доходите да са ни се запазили, което надявам се случва с повечето хора, не трябва ли да подходят малко по-пасивно, малко по-консервативно с идеята, че
да, нещата, ето говори се за ваксина, но знае ли човек какво ще стане след месец, два, три? Ами точно, че не знаем. Тази година беше много необичайна година, не само заради пандемията, а и за всички последици, които имаше от нея. И е добре да се върнем към основите на управление, умното управление на парите. Това е да имаме една заделена сума. Тоест, първото нещо, което да направим, е да си създадем такъв авариен фонд, който да поддържаме между 3 и 6 месеца. Ако сме изхарчили част от парите тази година по една или друга причина, да възстановим средствата и да този фонд наистина да ни трябва, защото не знаем какво ще стане. Ваксината, да, тя е факт, но това не означава, че икономическите мерки и изобщо развитие на икономиката ще се възстанови толкова бързо. Сега тези ограничителни мерки са до края на януари, но никой не знае дали те няма да продължат и след това. И тук не говорим само за заведенията, ресторанти, изобщо тези, които са изрично се посочват, че са затворени. Тъй като всички мерки се отразяват, тази година се отразиха, се отразява в момента и най-вероятно ще се отразяват и в бъдеще. Така че нека сме малко по-предпазливи, малко по-умерени и да планираме нашите финанси с една идея по-напред в бъдещето, а не да мислим месец за месец, че сега сме добре, че сега сме си получили заплата, че всичко е наред, а вече следващия месец тогава да го мислим. Защото най-малко хора имат кредити, имат така фиксирани разходи, които всеки месец трябва да плащат. И едно забавяне, дори едно забавяне на заплата, не говорим за тези по-тежки последици и по-тежки мерки, наистина може да се отрази доста негативно. Така че нека помислим преди да правим някакви по-големи харчове или да се отпускаме сега за празниците. След миналото ваше участие в нашето предаване, доста хора ми писаха. Тогава говорихме точно за тези 6 месеца резерв, които е хубаво всеки един човек да поддържа. Но много хора ми писаха, да едва ли не, че всички неща, които са чули, са много хубави, но са неприложими за тях, защото вече разходите им са прекалено големи и им е невъзможно да заделят тези пари. Нека да разгледаме точно този случай. Тогава, когато се чувстваме абсолютно притиснати, когато сме направили необмислени покупки, най-вече свързани с ипотечните кредити, т.е. не бързо ликвидни стоки, тогава как се излиза от омагьосания кръг? Начинът е ясен и според мен всеки човек го знае. Да седне, да напише един лист хартия, какви ще са му приходите, заплатата на семейството, домакинството, тези пари, които идват, да си напише разходите, т.е. тези, които ги има така или иначе, вноски по кредити, найма, ако се плаща, битови сметки, храна, транспорт, и да види кои може да ги оптимизира, ако парите наистина не му стигат. Не е нужно това да се прави, може да се започне съвсем с бавни крачки, т.е. не е нужно отведнъж да спестим за голям период от време. Може да стане буквално да спестим за една седмица повече, за две, да стане месец, да стане два месеца. Знам, че положението на много хора е трудно, но съм абсолютно сигурен, че когато си запишем разходите месечните, ще видим откъде могат да се оптимизират по някакъв начин. Аз виждам, че тази година, именно заради ограниченията и тези пропуснати летни почивки и по-големи покупки, доста хора спестиха една най-малка част от техните доходи. Тоест, оказа се тази криза и благотворно за техните финанси. Но ако ние не сме го направили, наистина сме имали по-големи разходи, достатъчно да ги запишем и за да видим откъде може да оптимизираме и да спестим по някакъв начин. Според мен това, дори да не последва по-тежка криза, тези пари ще ни дадат едно спокойствие, една сигурност да посрещнем бъдещето. Защото такива кризи, вие знаете, имаше и през 2008 година, сега сме 2020 година, след 2-3 години, 5 години, пак може да се повтори. И това, което може да направим, което зависи от нас, е наистина да се подготвим по възможно най-добрия начин, а вече каквото стане, времето ще покаже. На този фон да погледнем другата страна. Тогава, когато пък имаме едни заделени пари,
И те стоят в момента, със сигурност не могат да ни трупат каквато и да е ликвидност в банките, просто защото там по депозитите лихвата е нулева. И ние буквално губим пари. Губим от инфлацията, губим от така това, че всъщност парите не работят за нас. Точно така. В момента лихвите са в големите банки са нулеви, а в някои по-малките са 0,1%, но пак са много близо до 0. И когато сложим и таксите и комисионите, които банките събират именно поради тази причина, че намаляха техните доходи от лихви по кредитите, те увеличиха таксите и комисионите за почти всички останали услуги. Когато добавим инфлацията, сега за инфлацията ми се иска малко повече да поговорим. В момента инфлацията е много ниска. Дори има месеци, както последния месец, с дефлация. Тоест има едно намаление на цените и то се дължи главно на тези, които не са от първа необходимост, тези, които са по-скъпи, мебели, техника, автомобили, защото няма търсене и нормално цените да падат. Хранителните стоки се задържат горе-долу на едно ниво. Това, което ще последва обаче поне от досегашната история и в българската история, в световната икономическа история, е след такива периоди, след периоди на криза, да има по-висока инфлация. И тези опасения се засилват и от огромното количество пари, които се пускат в обращение, които се печатат буквално от Европейска централна банка и от Федералния резерв в щатите, което ще се отрази съответно в България. Нека да кажем все пак на хората, че всъщност без инфлация, нали, от порядъка до 3% някак да имаме икономически растеж, т.е. да не приемат това за нещо необичайно, т.е. то се е напълно в реда на нещата. Това си е в реда на нещата да е 2-3 до 4%, защото им се увеличават заплатите и нормално се увеличават и стоките и услугите. Въпросът е, ако инфлацията е по-висока и нашите пари са в банки, които са с нулева лихва. Тогава трябва да помислим точно за едни истински инвестиции, които да ни донесат доходност, която е над инфлацията. Тоест, ако инфлацията средно е 3-4%, ние трябва да търсим инвестиции поне 4-5%, поне 1-2% да е над инфлацията. Обаче, когато инфлацията е 6-7%, тогава трябва да търсим 8-9%, за да може ние да не губим от нашите пари, които са в банка. Естествено, има много възможности тази година, въпреки че имаше така криза на финансовите пазари през февруари и март основно. Имаше доста възможности ние да инвестираме в активи, които да ни донесат добра доходност. И ако следващите години се увеличи инфлацията, трябва да помислим как да го направим с нашите доходи, т.е. да търсим по-високи доходи, увеличение заплата и какво да направим с нашите спестявания, за да могат те да не се стопят. Реално, в повечето случаи, когато говорим за някакъв вид инвестиция в България, някак си в нашата народопсихология е залегнала, че трябва да се купуват имоти, ако може апартаменти в голям град, които да се дават под наем. Това, разбира се, ако имаме достатъчно спестени средства, макар че може би не следваме точно пазарния механизъм, т.е. не извличаме максимума от печалбата на такава инвестиция, тя по някакъв начин сработва. Това обаче сякаш се свежда до единственото желание за някакъв вид подобна дейност. Тоест за масовия човек в България всички останали възможности изглеждат като нещо далеч, което той не познава и не иска да познава. За съжаление е така, но ако разгледаме имотите, те не са лоши инвестиции. Те са реален актив, който по време на инфлация и увеличение на цените обикновено си запазва своята стойност и има увеличение, което е над инфлацията. Това, което се случи тази година обаче с повечето офис сгради опустяха, хората работят повечето от вкъщи, това промени тотално пазара на найеми в големите градове. В София, Пловдив, Варна, Бургас и останалите, където имат по-развити пазари в България. Много хора предпочетоха да се върнат по родните места, по-малки градове и да работят от вкъщи или някакви вили и къщи в планината, за да се изолират малко. Там, където има много голямо струпване на офис сгради, ако говорим за София като бизнес парк и останалите подобни зони, там също наймите доста намаляха, именно защото няма търси. Много хора напуснаха техните жилища, в които бяха под наем, което доведе до намаляване на наемите. И ние, като инвеститори, ако сме от другата гледна точка, нали, може би сега не е момента да инвестираме в такъв имот, който
освен че цените тази година се запазиха и имаше едно увеличение, в същото време наемите се намаляха, което означава, че нашата доходност намалява. Естествено, не са само имотите. Един такъв добър актив, който мисля, че си има своите привърженици, е злато. Независимо дали го купуваме физически във вид на кюлчета и монети, или през книжни активи, различни взаимни или борсово търговни фондове. Също в периоди, в които има несигурност и обезценка, исторически златото е доказало, че расте с едни изпреварващи темпове. Има и много други активи, които наистина не се познават, което е жалко, защото колкото повече инструменти познаваме, толкова по-добре може да изберем един от тях, който да ни свърши работа в конкретен период. Сега, може би, когато става въпрос за акции на компании, на такива световни компании, повечето хора си мислят, че това е много близо до хазарт. Тоест, трябва човек просто да познае, да оцели някаква печеливша компания. Аз всъщност точно това щях да ви кажа на фона на най-вече американските филми, които игрални, които се излъчват в България. Най-вероятно тези хора си представят едни забързани, които купуват, продават акции по неясно каква причина, освен ако нямат някоя вътрешна информация и в един момент почват да си изкубят косите, защо е купено това или онова. Има го това, да. Тези филми, които някакви хора, някакви котировки има, непрекъснато викат по телефона. Сега всъщност борсата е много тихо място. Там има само компютри, няма хора. Другото, което ни е останало, че трябва да има някаква вътрешна информация, някой да ни подшушне, някой да ни каже нещо, че някоя компания ще измисли ваксина или някоя компания ще направи нещо различно и ние ако си купим, ние ще спечелим. Реално не е така. Има много инвестиции, много компании, които имат стабилен бизнес модел, който се развива последните години и техните акции растат с немалки темпове. Има акции, които растат 15-20% на година. Това сравнение с депозитите в стотици пъти повече. Има компании, които дават дивиденди, т.е. те имат добра печалба и всяка година разпределя дивиденд, който е един регулярен доход. Има всъщност, много възможности. Идеята с инвестиции в акции, които дават дивиденд, е страшно разпространена в Западна Европа. Там повечето хора така си спестяват парите. Те не ги вкарват депозити, а купуват именно такъв тип активи. Но в България сякаш повечето хора дори не са чували с дивиденди. Поне такова е моето впечатление. Нещата не са толкова розови, но се подобряват. Тоест, има разбиране, което всяка година, аз поне от моя опит и от моята практика, виждам, че хората все повече си повишават финансовата грамотност, интересуват се, разбират какви са тези неща. Естествено, ако говорим за акции, които на компании, които дават дивиденти, ако някой мисли, че това прекалено много време ще му отнеме или трябва да знае много неща, има фондове, които се управляват от професионалисти. Те купуват акции и компании от наше име. И така реално с малки суми ние можем да инвестираме в едни големи компании, които растат или дават дивиденти. Нещата не са толкова сложни, въпросът е малко повече да се поинтересуваме, както за всяко нещо всъщност, и да разберем за какво става въпрос и едва тогава да инвестираме. Аз препоръчвам човек, който иска да инвестира, независимо в какво, в имоти, в злато, в акции на компании, предварително да прочете, да се поинтересува, не е толкова сложно, но все пак трябва да имаме такива основни знания, които ще ни помогнат да изберем правилните инвестиции, да ги управляваме по правилен начин, за да могат те да ни донесат добри доходи, а не да губим и да си казваме, че не сме имали късмет или нещо не е проработило, а наистина да ги управляваме по един добър начин. Да не търсим вината винаги някъде в страни от нас. Точно така. За края на нашия разговор, отново ако се върнем към хората, какво бихте ги посъветвали в този момент? Да отчетохме ситуацията, в която сме, какви разходи трябва да планират, да се замислят. Но в крайна сметка, ако трябва по-дългосрочно да си направят някаква стратегия за своите пари? На първо място е да помислят какви цели имат. И то не е само следващите 1-2-3 месеца. Ние обикновено знаем какво ще правим следващите няколко месеца или следващата една година. Да се замислят за по-дълъг период от време. Дали не искат да осигурят своите старини или дали не искат да си купят по-голямо жилище или по-голяма къща или да сменят автомобила. Т.е. да помислят малко по-дългосрочно.
И когато помислят малко по-дългосрочно, тогава вече има различни инструменти, които да използват. Защото инвестициите са един инструмент, който може да ни е много полезен, за да постигнем нашите цели. А не когато дойде времето да изпратим децата в университет или за абитуриентска вечер, или за да си сменяваме колата или да си купуваме жилище, тогава ние тогава да решаваме какво да правим. Тогава обаче вече е късно. То най-лошото е, че действаме изключително импулсивно в такива моменти. Ами да, така е. И много хора, именно поради липсата на такова малко поглед в бъдещето и планиране, имат много големи финансови проблеми. Това са хора не само с ниски доходи, а едни с едни таки добри доходи, но не са планирани и не са си направили сметката. Действат импулсивно в последния момент, което не води до нищо добро. Така че идват празници, нека да празнуваме, да им се насладим, но и да помислим малко след тях какво ще правим, защото времето наистина е много динамично и не се знае какво следва от тук нататък. Толкова по този въпрос. Мисля, че чухте изключително ценни съвети от Стойне Василев от Smart Money, в които наистина може да помислите за това как да инвестирате, как да спестявате или как просто да планирате разходите си по-добре, така че да ви остава нещо, да се чувствате малко по-сигурни. Наближава новата година, 2021. Знам, че я чакаме с големи надежди на фона на всичко лошо, което се случи през 2020. На фона на това, че всяка една нова година се чака с големи надежди и винаги си казвам, от новата година ще направя еди какво си. Ами направете това. Започнете да планирате своите финанси. Със сигурност ще ви бъде полезно. Останете с програмата на телевизия Скат.